Здравейте! Вие сте с 11-та новинарска емисия за учебната 2017-2018 година. Аз съм Димитър Стойнов от 11-ти Б клас, а до мен е Здравка Бояджиева от 11-ти В клас. Днес в емисията ще видите въвеждането на Конституция, Твоя час, училищно радио по проект Твоя час, както и София Филмфест за учащи. На 17 ноември учениците от 6-ти В клас съставиха своята конституция. Какви норми определя тя и защо е нужна, разберете в следващия репортаж. Часа на класа учениците от 6-ти В клас с помощта на класния си ръководител Мадлена Колчева, училищния психолог Бистра Вълкова и педагогическия съветник Надя Цветкова работиха над съставянето на своя конституция. За целта учениците бяха разделени на три екипа, като всеки екип трябваше да разработи отделен аспект на конституцията. Първият екип имаше да състави правила за взаимоотношения с връстниците. Четвърто, да не повреждаме чуждата собственост. Пето, да изразяваме свободно идеи и да обмисляме предложенията си. Втората група работеше над правила за учебния процес. А третият отбор върху правила за взаимоотношенията на учители и ученици. Да има часове за обратна връзка, нещо като част на класа, ама да по някакви други предмети. Учителите да не повишават тон на учениците. Чрез гласуване учениците одобриха всички правила за създадената от тях конституция. Значи 22 души са за. Важно ли е според теб да има конституция на класа и ако да, защо? Да, важно е сигурно, защото иначе целият клас щеше да прави наистина каквото си иска и нямаше да спазва никакви правила. Еми, според мен трябва, защото много хора не спазват правилника на училището, пък щом има конституция на класа, според мен ще го вземат по-насериозно. Защото ако нямаше конституция, всеки щеше да прави каквото си иска. Ще спазваш ли правилата, които днес формирахте заедно? Да, определено. Да, със сигурност. Да, ще ги спазвам, въпреки че гласувах против някой, но да. Против кое правило гласува? Ами, против тези от сорта да се изслушваме и така нататък, просто според мен е излишно да се казва това, понеже и без това се случва, ако е нещо важно. Една от извънкласните дейности по проект Твоя час е училищно радио с ръководител Петко Кралев. Какви продукции разработват в нея учениците и как може да се включите в екипа, вижте в следващия репортаж, подготвен от Филип Божашки. Сбирките на училищното радио са всеки петък от 2 часа. Участниците в тази дейност имат възможността да работят с професионална звукозаписна техника и да се научат да записват звук, да го обработват и да звучават събития. Учениците усъвършенстват уменията си за работа с програми като SoundForge за запис на звук и Acid Express за монтаж и обработка на аудиото в своята работа в училищното радио. Всички, които се включат в дейността по проект Твоя час, имат възможността да разработват различни аудиопродукции, драматизации и подкасти. Всеки, който се включи в екипа на училищното радио, може да усвои полезни умения, свързани с записа и обработката на аудиото. Записвам. Начало. Здравейте и довиждане след 6-я час междучасието. Здравейте на втората и довиждане на първата смяна, на която и предстои последен час за деня. Какво научихте от дейността училищно радио до сега? Научих се да обработвам звук, да записвам звук, да монтирам звук и да работя в екип. Ами до сега научих как се работи с звук, да го монтирам, правим допълнителни предавания, които също се опитвам да създавам нови предавания, т.е. и да ги монтирам. Отделно, че съм работя като диктор и също така се научих как да говоря пред микрофон и как всъщност да спечеля вниманието на хората чрез създаване на различни предавания. Смятате ли да се занимавате с това в бъдеще? Ами да, имам някаква такава насока. Искам да се занимавам с нещо, което е седно в апаратната, също така с създаване на музика и с монтиране, така че да. Не знам, времето ще покаже дали ще се занимавам с това в бъдеще. Следващата продукция от програмата на София Филмфест за учащи сезон есен 2017 година е на 27 ноември от 18 часа в Домът на киното. Дебютът български филм «Куче» на режисьора Владимир Петев е прожекцията, на която ще може да се насладите с вход свободен от следващия понеделник.
В отдалечено провинциално градче Гана се грижи за възрастни хора с деменция, докато търгува с личните им карти на черния пазар. Тя издържа своята майка, с която почти не разговаря. Връзката с приятеля й също не е извор на любов. Сексуалното привличане е изчезнало и интимността е сведена до пристрастеност към морфин. Като че ли нищо не докосва съвестта на Гана, дори инцидентното убийство на пациентка, заплашваща да разкрие нейните далавери. Промяната започва, когато Гана чува музиката на Йоан, чиято карта тя вече е продала. Нарастващата симпатия към него отключва другираното й съзнание. Но когато Йоан е арестуван, Гана проумява, че за да извърши каквото трябва, ще плати висока цена. Каква е тя, разберете на 4 декември от 18 часа в Дома на киното. Въпросът тази седмица в рубриката Минутка за е как ви се отразява ранното ставане. Как отговориха нашите съученици, вижте в следващата минутка. Ами на мен е лично зле, защото ставам в 5.45 и не е много приятно, защото много ми се спи и така. Понякога добре, понякога не е добре. Ми тогава ми се спи, затова на мен много не ми е добре. Първите часове малко съм заспала. Много зле. Добре. Ами трудно и зле, но все пак някако спявам. Добре ми се отразява, защото винаги като ставам съм весела и лъчезарна. Ми трудно ставам, но все пак ставам. Мързи ме да се помръдна и много ми се спи. Спи ми се, но ставам трудно сутринта, защото ми се спи много. Ами, принципно е тежко, е трудно е наистина, но съм втора смяна тази година, първия срок, така че се справям. Раното ставане, докато съм станала, вече съм се разсънила. Малко ми се спи, ама... Това беше всичко от 11-та новинарска емисия за учебната 2017-2018 година. С вас бяха Здравка Бояджиева и Димитър Стойнов.